Здравейте, аз съм Шарл и добре дошли в следващият епизод на Minecraft Build Battle, където ще строим зомби. Вече съм правил Waterfall, Chemistry, Paint и Хеликоптер. Ами Chemistry не съм правил, нека го направим. Стига да е, не искам зомби. Плиз. Добре, ще правим зомби. Щом така сте казали, това ще правим. Така започвам с неговите крака. Ще гледам да не го правя много голямо, понеже знаете, че големите неща обикновено не печелят Но пък няма да го правим много малко Така, всъщност ще го направя само с ето това Защото иначе пък става доста широк Това ще бъде неговият панталон, след което ще му направя тениска, която е скъсана от какъв цяло да бъде? Ми, добре, нека бъде от ето този и тя ще бъде ето така скъсана, тук вече ще се вижда неговата същност, след което му правим и ръцете, в тази ръка ще се опитам да направя една човешка глава, а, тази ръка просто ще я прилепа към тялото, така обаче изглежда малко странно, за това ще я направим... Ето така. Сега да издигнем и неговата зомби главичка, която ще бъде ето така. Тук ще сложа розово за мозък. М ето това. Сега ми трябват очички. Моля, не ми бъгвайте. И. Добре. Радвам се, че не ми бъгна. Ще взема червено за очи. А, след което ще сложа... Не, остане, няма да му слагам май. Добре, да направим една човешка глава на бързо. М -м, тук трябва да бъде косата. Така, е това ще бъде главата. Същност, да, това ще бъде главата. Ето така. Бум, тя главата е по-голяма от него, ама нищо. <laughs> Тук трябва да е косата, само да му избира сега цвят на косата. М Нека ето такава. Ето така. Тук обаче ще има малко кръв. И ще трябва да сложа червено. Ето това. Така. Оф, като разбита глава да му е. А, тук ще му сложа едно. Какво? Кафяво око. Защото е най-нормално. Така. Тук ще сложа капки кръв. Ето така. Всъщност това не изглежда много добре, само така. Uh, от тази страна ще направя. Какво да направя? Един нож, който ще бъде направен от Айън блокчета, Ето така. И сега ще издигна. Ето такова. Точно като нож. Нашето зомби не стана кой знае колко впечатляващо на външен вид, но пък. Uh... Самото действие, което извършва е доста якичко. Сега да му сложа някакви тук парчутики. Ето така, за да не бъде навсякъде еднакъв. Хм, тук мога да му го сложа това като уста. Тук също мога да му добавя малко на панталоните някакви по-различни цветове. Чак да си това, мога да сложа малко по-светло на някои места знаете, че зомбитата ходят с някакви разкъсани дрешки и това наистина помага за допълване на неговата външност. Така, М -м може и тук да го слея. Ами, стана горе-долу нашето зомби. Очите му са дяволски, държи глава, която цялата е в кръв и сега е време за снимчица. Време е да разгледаме и останалите зомбита. Тук имаме зомби, което на мен много ми прилича на Франклин. Не знам защо, откъде се сетих за тази глупост, но наистина ми прилича на Франклин. Тук имаме зомби бос, но този зомби бос е тотално прекопиран от тези малките, затова давам ок. Okay. Имаме зомби на гробищата, тази идея ми харесва и за това ще дам епик Следващото зомби е просто зомби с големи ръки, наистина доста големи а, тук не знам човекът какво е имал в предвид, но на да, мен това не ми харесва Леле, зомби с откъсната ръка, давам епик за това Това е някакво малко създание, което държи сърце, май, давам гуд, понеже не ми изглежда на зомби и ето го и моето да видим хората какво ще радят за него. Този пич държи супер пуп. Благодаря много. Този държи епик. Лол. Тук имаме свада между а, зомби и човек мисля или не знам, ще дам епик за това. Следва две любящи се зомбита, но това не заслужава дори да се гласувам. Това също. Победител е човекът, който е направил ето това А на мен поне ми прилича като бой, но може и да не е бой Нямам идея Но няма значение аз завърших на едва пета позиция, не мисля, че заслужавах чак пета, може би в топ 3, но няма значение, аз се надявам на вас да ви е харесало, ако е така, може да харесате клипа, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в писанието и бори, че гледахте. Бай-бай!